Здравейте, аз съм Кристиян и се намирам на един от най-модерните, един от най-новите стадиони в Европа и в света. Е стадион Метрополитано, домът на Атлетико Мадрид, където тази вечер на 26 ноември ще се играе двубой между Атлетико и Интер. Един от най-касовите матчове в основната фаза на Шампионската лига, на който имам късмета да бъда, защото успях да си взема билети. Така че гледайте какво се случи на матча във видеото, което следва. Матчът на 26 ноември между Атлетико Мадрид и Интер е един от най-касовите в основната фаза на Шампионската лига и беше доста важен за класирането и на двата отбора. Пред стадиона има огромно знаме на Атлетико, което е до надписа Корахе и Корасон, което означава кораж и сърце и е девиз на клуба. Музеят на дюшекчиите не е особено голям, но има доста интересни неща, като освен историческите артефакти, има и много аудиовизуални секции, където всеки може да се потопи изцяло в духа на Атлетико. Сред изтъкнатите футболисти на отбора, включени в експозицията на музея, е и Любослав Пенев. За жалост нямаше как да минем през тунела и да седнем на скамейките, тъй като тогава течеше последната тренировка на отбора, която ни позволиха да гледаме. Eso, hacer un precio distinto, te lo puedes imaginar, y hoy, por ejemplo, en Champions. Трибуните на Метрополитано сега са празни, но за двубоя с Интер, вярвайте, няма да бъде така. Успяхме да гледаме последната тренировка на Атлетико Мадрид преди този двубой, тъй като някакси по време на туристическата обиколка сварихме точния час, когато ще тренират домакините, така че успяхме малко да погледаме тренировката на Гризман, на Хулиан Алварес, на Сьорлот и всички останали звезди на Атлетико, под ръководството, разбира се, на Диего Симеоне. Наистина невероятен стадион, който абсолютно всеки футболен фен, без значение кой отбор подкрепят, трябва да посети. На стадиона беше и автобуса на Интер, а тунела, на който бе паркиран, е една своеобразна зала на славата на легендите на Атлетико, който 11 пъти е ставал шампион на Испания и има 10 купи на краля. По-късно през деня минахме и покрай стадиона на Реал Мадрид, Сантьяго Бернабео, чиято фасада е доста футуристична, но нямахме време да влезем и да го разгледаме отвътре. Отседнахме на около 15 минути пеш от Метрополитано, което беше много удобно при придвижването ни за мача и след него.
Фасадата на стадиона на Атлетико е впечатляващо осветена на тъмно, а близо 2 часа преди мача феновете вече бяха окупирали подстъпите на арената, за да могат да хапнат и да пинат на спокойствие. В Испания е забранено да се внася алкохол на трибуните, затова феновете трябваше да се задоволят с тези напитки преди да влязат. Другото, което е забранено, е пиротехниката, като този закон се спазва доста стриктно, след като ултрасите на Атлетико бяха запалили своите факли пред стадиона, а не вътре, както сме свикнали в България, а и на много други места. Влизането ни стана доста бързо, въпреки многото хора, тъй като стадиона има множество входове и свободно пространство между тях. Билетите ни бяха за източната трибуна, като всеки струваше по 120 евро, което е добре предвид това, че това е една дълга трибуна, а и матчът е високо профилен от Шампионската лига. Стадиона на Атлетико беше открит през 2017 година и е сред най-модерните в света, което позволява използването на впечатляващи аудиовизуални ефекти, сред които е светлинното шоу при представянето на състава на домакините. Alineación por el club Atlético de Madrid. Uno, Juan Russo. 16, Molina. 2, Jiménez. 17, Alston. 3, Luchetti. 5, Johnny Cardoso. 8, Pablo Borrego. 20, Giuliano Simeone. 4, Bono Morales. 10, Juan Plata. 19, Julián Álvarez. Най-запалените фенове на отбора издигнаха красива хореография преди началото на матча, която изобразяваше морски фар, осветяващ емблемата на Атлетико, като надписа към нея гласеше "Пътеводната ни светлина".
След излизането на двата отбора на терена, дойде време и за химна на Шампионската лига, който обаче беше бурно освиркан от целия стадион. Това е очаквано на фона на това, че феновете на Атлетико се чувстват унеправдани в този турнир. При започването на матча обаче освиркванията спряха и бяха заменени от песни и скандирания в подкрепа на душепчиите, в които най-дейни бяха от южната трибуна, където са утрасите на Атлетико, но останалите сектори също бяха много дейни в подкрепата си към отбора. Около нас имаше фенове на всякаква възраст, обединени от една страст – Атлетико Мадрид, които показаха много мощна подкрепа към отбора на Диего Симеоне. Още в 9-та минута Атлетико поведе с гол на Хулиан Алварес, като попадението трябваше да се прегледа от ВАР. След посочването на центъра от главния съдия Франсуа Летексие, трибуните избухнаха. Ранният гол оживи още повече феновете на Атлетико Мадрид, които не спираха с песните, а интересното е, че сред знамената в сектора с най-крайните запалянковци имаше и голям флаг на Рома. На терена играта беше равностойна, като имаше атаки и към двете врати. Тъй като спиранията на играта бяха съвсем малко, първото полувреме мина на един дъх и за радост на домакините завърши с гол аванс за тима на Диего Симеоне. На полувремето, като по сигнал, всички около мен извадиха сандвичи, които си носеха от вкъщи, за да се подсилят за втората част.
Треньора на Интер, Кристиан Киву, си беше свършил работата в съблекалнята на почивката и неговите хора натиснаха здраво в началото на второто полувреме. Този натиск доведе до изравнителен гол, който падна в 54-та минута и бе дело на Пьотър Желински. По официални данни на матча имаше над 68 000 фенове, като около 2000 от тях бяха тифозите на Интер, които са известни със своята пламенна подкрепа, но запалянковците на Атлетико тотално ги заглушиха. След това попадение Диего Симеоне реши да действа ва-банк и пусна в игра Антуан Гризман и Александър Сьорлот в търсене на победата. В резултат на смените Атлетико натисна здраво, докато Интер действаше повече чрез контратаки. Постепенно започна да се създава впечатлението, че двата отбора са се примирили с равенството 1-1, което до голяма степен ги устройваше. Не така обаче мислеше Антуан Гризман, който доста раздвижи играта на Атлетико след като влезе на терена. В третата минута от продължението Гризман центрира прекрасно от ъглов удар вдясно от вратата на Ян Зомер и качи топката на главата на Хосе Мария Хименес, който я прати в мрежата и хвърли в лут екстаз феновете на Атлетико, които не можеха да повярват на очите си. Защитника е част от тима от 2013 година и е сред любимците на червено-белите фенове, които започнаха да скандират Уругваеца след неговия гол, който донесе драматичния триумф на Атлетико Мадрид. Нарочно или не, в заведенията около стадиона след матча звучеше италианска музика, дали като шега или като уважение към Интер, който си тръгна с празни ръце от Мадрид. Атлетико Мадрид Интер 2-1, топ матч, страхотен завършек
победа за Атлетико Мадрид с късен гол на Хосе Мария Хименес. Преди това Хулян Алварес вкара за 1-0 в полза на Атлетико, Пьотър Жилински изравни за Интер, но в края, в добавеното време, Чема Хименес вкара и така Атлетико победи Интер с 2-1. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се за канала. Знаете, опитвам се колкото се може повече видеа да качвам, но времето е малко. Само 24 часа има едно денонощие. Толкова от мен. Чао!